Крачка назад в плановете за реформа в пенсионната система след сериозния отпор. Финансовият министър Владислав Горанов вдигна ръце и отстъпи от предложението втората пенсия да не се наследява. Какво следва от тук нататък? Отговор сега от Даниел Глишев. Дани. Здравейте от улица Славянска. Да, категоричен е министър Горанов. Той няма да се меси в разговорите между работодателите от една страна, социалните партньори, най-вече синдикатите, които са на особена позиция, защитаваща солидарността при разпределението на тежестта на това, което плащаме и това, което ще получаваме. Министерството на социалните грижи и естествено от другата страна фондовете, които по частен начин събират парите ни. Ето какво каза още той. На извънреден брифинг Горанов поясни, оставя решението на горещата тема в ръцете на социалните партньори. Не отстъпвам и не настъпвам. Чух много различни становища, не съм готов да поема отговорност, кое е най-правилното. Министърът обаче е категоричен. Не е добро решението Конституционният съд да се занимава с пенсионната реформа. Жалба на държавните осигурителни дружества доведе до разглеждането на казуса от административния. Според тях, промените биха нарушили правото ни на избор. Горанов обаче не смята така. Тъй като от мотивите на административния съд личи едно непознаване на структурата на системата, аз не намирам противоречие с Конституцията на правото на избор. Частните пенсионни фондове приветстват съдебното решение. Смятам, че то е достатъчно добре мотивирано. Не бива каквито и да било решения да рушат тристълбовия пенсионен модел. Решението промените в пенсионната реформа да бъдат прехвърлени на социалните партньори, Горанов аргументира дори с критиките на Българската стопанска камара, че реформата е в сферата на компетентност на социалното, а не на финансовото ведомство.